Десния ъгъл имаме, въпреки че победен, Вълчедръмския кошмар, Коши Вълчедръмски. Така. В левия ъгъл, вече победен шампион, който търси изкупление. Мишо. Кайзерът. Мешо. Така, Мешо уде ми бахте. готови ли сте? Така, поздравете се. Таймера, приготви Сашо. Махай се от мен. Готови ли сте, момчета? И файт! Чакай малко. Няма чакай. Дай, бийте се, имате време. Времето. Можеш да кажеш. Силно ли те удариш? Беше силно, да. Извади. Кай. Беше за... Коши, добре ли си? Беше... Така силно беше. Така, аз ли удариш? Мешо, ще видиш после, може ти го. Добре, дай пак. Ще те потъзавем. Това е ум за него. Ма ти силно удариш? Да. Не, изпусна се. Силно удар, да знам. Аз това питам, защото Добре, знаеш, щом казваш, че... не се усещам. Извинявай, наистина. Ударя много силно за И ба. буквално почне джан. Не, ударя много силно за ба. И защо? Значи ми е изтъпнало за ба. Маш, спокойно. Мога, бе, не мога. Не знам, нещо ми Добре, е... хайде. Кош, можеш да продължиш? Дай, Така, знаеш, при следващите нарушения ти дисквалифицираме. Готови ли сте? Файт. Дай. Хареса как го харесвам как запиквах. Едно, добре. Това беше блок. Споко. Така, момчета, по-спокойно. Някой да му служи активен. Това е спорт, това е забавление. Да, и аз прекалих. Беше между ти се назуби на Иван, че не мога. Дали, да, между другото. Говорите, ще имате... Ето бе, аз между другото ще мисля, че така ще стане. Ти малко на Иванчо малко прекалена. Готови ли Ето сте? аз малко момчета? прекалих на него, бих казал. Готови ли Ти сте? беше добре. Готови ли сте? Двата ъгъла. Той, файт. Дай, седно си. Да. Проститутко. Окей. Футворк. Окей. Това е забранено. Забранено ли? Не, Може да се завърташ така. може. Шарам Могамедов така му Може. кълчира арменец. Продължаваме, хайде. Мам, 9 секунди. Това беше много... Дай. Джиджи. Лад. Извинявай, че задаем супер. Първия рунд. Служебно го представихме, на който поне се беше предан. Втория рунд. Спечели Мешо, възвание и съдийски глас. И третия рунд. За победител е отново супер близък бой. 2-1 съдийски гласа. Мешо. Йооо. Беше джиджи. GG's. Така, Мешо, ти ще си на таймера. Къде е таймер? Сашо. се усеща много Така, леко. Мешо, ти си на таймера. Така, в левия ъгъл. Претендента, който където претендира там вие. Шампион от къщата на Коши, брат. Шампион от Олимпиадата на Коши. Олимпийските. Боксер от Касна Поляна. Сашето, долу носен Куков. Десния ъгъл. Един човек, който няма нужда да престане. Ветеран в Fight Club победоносен. За първи път взел реванш срещу непоколтивия шампион Мешо. Иванчо, За последен път. българският лъв. Поздравете се. Не искам да ви подкръста, честна игра, да прекарате силата, всичко е забавление, нещо така файт пускаш. Готови ли сте? Готови сте? Файт! Проститутката да ви показва родновете. Абе си сме, бе! Един станки на съдната му. Се, пия! Интересната стратегия на Сашето работи много добре по някакъв начин. Той просто пее и във всички удари. What the fuck? Той просто не го оставя да удари. Той просто го спомни. Да, легит. Но виж, Иванчо няма нито един. Той дойде да си блоква лицето. Кай! Кай!
Също не си отваряш гърта. И сега. Я го отваря, брат. Не, той го отваря, обаче Иванчо го мисва. Това Виж, беше дай му от дава тези. възможност. И стриките, не, те двамата са полици. Те са малко. Йо. Така, проститутко. Клара. What the fuck, бе, брат? Не знам кой по-скандалното човек се прави на момиче или човек си добре го прави. Не, го прави добре, Така, това е на втора рунд. Готови? Готови? Къде е таймера? Къде е таймера? Преда. И вие някъде? Макси съм тук, Макси! Макси, бе! Готови ли сте? Файт! Абе, защото страхите ми. Иванчо е агресив плейс, тая не работи. Най-голямата сила е моят. Когато има. Също вкарай крака, бе. Това моят по-същ. Това е честно казвам много скучно. Едно, стоп! Метко? Махни се от мен. Да си ще лъжи с фамилия. Махни се от мен. Така, трети рунд. Чета, готови? Айде стига! Той съм чета. Последен рунд. Готови? Готови? Чакай малко натам. Готови? Файт! Оу. Така се бе. Спиринг тактики. Това е много по-агресивно. Бута го във ъгъла. Защото нападето, това май не сканекна. Това сканекна. 10 секунди. Дайте, ма. Интересна стратегия. 3, 2, 1, Стоп! Мале, сейте отдолу. Първи рунд. 3-0 за Сашето. Втори рунд. 3-0 за Иванчо. И третия рунд. С неединно съдийско решение. 2 съдийски гласа. Победител в турнира Fight Club 08. Да, Skylets Party той Edition. 2024. 2024. Благодаря на нашите спонсори. Доматен сок в Уина. И мен. Победител е... Иванчо Българския лъв! Ева. Иванчо бе чиз лук се завръща. Не. Иванчо чиз метата. What the fuck. Браво, момчета, браво. Браво, вероятно се ви каза, че Според мен това беше последно добре в главата. Докосваш. Ей! вече не шибай глава в циците. Сашко, извинявай, прекъснах ти, Илин старик. Иванчо не знаеш какво прави стратегията на Сашето и Сашето си го взе категорично. Второто обаче Иванчо я напипа и с по-малко, но някак си предприемани така да се стори, че той доминира леко. И в третия, сега според Венци, нали, Сашо доминира. Обаче според мен и Метко, нали, Иванчо не си доста върнал, само с този последния удар. И трудно, Метко много се колебаеше, Венци се колебаеше. И аз се колебаех много първите два рунда. Yo, what the fuck? И така според нас. На първо място Иванчо, второ място Сашо и трето място Мешо. Четвърто място Коши, пето място нашата проститутка. Тук където се запива тези шота. Шесто място Метко, защото е най-големия. Седмо място аз. Защото... не знам защо. Това е седмата буква от азбуката. Не е седмата буква от азбуката. Здравейте. Чаша по чаша започваме. Не, това не мисля какво е за мен. Това е после днеска се гледа Мешо. Не, гайс, имаме проблем. Имаме проблем. Мешо реши да търси отговорите си от надълги чаша. Намери ли отговораме? Не, може би ще си пи още. Обаче истинския водещ е вкъщи, бе. Така. Още една чаша. Давай. Гълтай. Тия за всички лайдето никой не пи днеска. Няма да погледна, майка, какво ми обяснявате аз кога съм... Ама не пи.
преди 3 години. Пак ти сваля... Между другото, да, за това. 25%. О, чакай, 25% 25 ли? Знаеш, вече май това е достатъчно. Май това е достатъчно. Беше, айде. Айде да се тръгвам, вече, айде. Айде. Не ли вкочвай? Следващия път, ако играем, ще те пия, Сашо. Всичките ходенията. Защо влизай в чулава с куку? Чакай, между другото, в едната турбит имаше